време играеш тенис на маса? От една година и един месец тренирам в тази школа и много ми харесва. И по колко пъти на седмица тренираш? Между 5 и 6. Как стартира един матч? Ами, един матч стартира, като някой започна да бие сервис. И започваме да разиграваме. Какво е нужно, за да играеш тенис на маса? Да имам стойка, да удрям топката. Ще ми покажеш ли каква е стойката? За какво служи загрявката в началото, преди тренировките? Ами, защото докато тренираш, може примерно да си изкълчиш крака, ако не си загрял. Можете ли да си нарисувате нещо на тях? Не, те се играят така чисто бели и така се разсейва другия противник, ако са отцветени. С каква продължителност каза, че протича една тренировка? Около час. Къде може да се играе тенис на маса, освен в зала? Ами, по принцип, най-добре да се играе в зала, защото другите маси не са толкова добри за игра, железни са. Можеш ли вкъщи да си вземеш една маса и да си направиш на тенис на маса? Правила ли си го? Ами, аз преди няколко дена се пробвах, но не стана, не се получи. Какво друго развива тениса на маса? Много е важно да развиваш мисленето. Но по какъв начин? Ами, в смисъл, може да не даваш силни удари, но с мисълта, примерно да разместваш този, който е срещу теб, докато играеш. И така можеш да спечелиш точка. А тук в залата приятели ли сте? Подкрепяте ли се? Да. Аз както казах, няколко седмици играя и се запознавам с много нови хора, които много ми харесват. Кои са по-добри? Момичетата или момчетата в тениса на маса? Момчетата. Бих казала, че момчетата са по-добри. Момчетата. Защо? Ами, те са как да го кажа, по-спортни са. Ами, не знам, според мен момичетата.